Аз не знаех какво искам да правя с живота си. Отивах сам с автобуса и посрещах и изпращах самолети като началник гара. Ако можех да пея, аз вероятно щях да пробвам да се посветя на това. Защо пък не? Професията ме намери вместо аз да намеря професията. От следващата седмица започваш да водиш новини. На мен е ми увисна ченето, защото е, не се виждах в тази светлина. Гражданската война в а, Сирия. Един самолет започна да бомбардира района. Един се озовахме отдолу под самолета. Ти си напълно безпомощен. Няма къде да се скриеш. Журналистите по условия трябва да са отворени към, към света хора. Там егоцентризм, особеното поведение, всички тези неща, тежкия характер. Някак не ми е по вкуса всичко това. Аз съм открит човек, не, не съм човек на тайни, не съм човек, който пази нещата за себе си. Аз обичам да давам дов, така, доверие на хората в аванс. Не от първата среща, но много бързо разбрах, че това е човека за мен. Както се казва, сляпата неделя дойде. Надявам се да съм добър баща, приличен баща, което е важно за мен. Вие гледате Випзона подкаст. Здравейте! Много се радвам за нашата поредна среща, така че предварително благодаря на всички, които ще се абонират за нашите канали. Днес се срещаме с големия човек от малкия екран. Ники Дойнов. Здравей! Много ми е приятно да бъдем заедно. Чак голям човек Аз от и с... малкия екран. Да! Голям човек, по-скоро не. Изходих от uh, положение на ръста ти. Да, това да. И от годините. И от годините. <свят> нали? От Бери. опита, да го а, кажем. Може би. Колко години си част от нова телевизия? Тази година 27. 27. От Тя 30 годишната 30, 30, история. Да, аз, станах на, аз станах на 27 тук. Да, как е... се чувстваш? А, както в първия ден, толкова ми е интересно и, и се чувствам така... Добре сред колегите си, които отдавна вече са и приятели, някои се изпожениха тук в тази телевизия, че е, удоволствието остава. Това, което го няма, е напрежението, което имаше в началото, когато попаднеш в една нова за теб среда. Среда, която. Тялото ти, сетивата ти още не са обгърнали, не знаеш къде се намираш, не знаеш какво да очакваш, не знаеш дали всичко това ще сработи, дали ти ще се впишеш в него. Но с течение на времето тези неща се наместват и това напрежение изчезва и се появява друго, чистото удоволствие от работата. Разбира се, съмненията в работата ти са всекидневни. Дали правиш това, което правиш поне наполовина добре, колкото трябва да бъде добре. А, да, да, къде се намираш в, в цялата тази среда, наречена телевизия и така нататък. Но съмненията трябва да ги има. И те, и те ще, си, ще си останат до последния ден. Но другото вече е удоволствие. Да, което може би е най-хубавото нещо. Аз го намирам. Същност, какво значи удоволствие? Удоволствието значи любопитството. Има ли любопитство? Има и удоволствие. Двете неща всъщност за мен са едно и също нещо. Ако човекът у нас загуби удоволствието от любопитството, губи смисъл да върши тази работа, която вършим ние, защото тя, тя, тя е това, тя е любопитство към света. В, във всяка една част от това, което ние наричаме свят около нас, независимо за какво става дума, защото в крайна сметка, дали говориш, за президента на Съединените щати, който вчера се отказа да бъде президент втори мандат, дали говори за пожарите в България, за войната в Украина или за цената на хляба, всичко това е едно любопитство към света и някаква история. Всичко това е, разказваше една история. Ако ти доставя удоволствие, ако любопитството към това остава, значи там ти е мястото. Ако го изгубиш, търси веднага нещо друго. Аз го наричам любопитство към живота, да, да, защото така е. това, си е, това си е живота. А какво си мислиш а, в а, секундите преди а, ефир, когато ви отброяват в слушалките 3, 2, 1? Има ли някакви мисли, които светкавично преминават през mm. ума ти или се концентрираш? Цен? Нещо подобно. За концентрация и дума не може да става, защото в крайна сметка ние сме започнали тази емисия много по-рано, часове по-рано, от 7 вечерта. Познаваме цялата емисия, тя се променя в, в хода на самата емисия. Неща падат, едни материали, които са малко по-надолу, се качват нагоре и обратното и така нататък. Но това, което си мисля, е събитията от деня. Те, те ме вълнуват. Същност, когато с течение на времето изчезна е, напрежението от това, че си нов, че, си, е, че трябва да свикнеш да правиш това, което правиш, да дадеш най-доброто от себе си, за да, за, да, за да разберат хората новините, за да има смисъл от твоята работа. Това става с течение на години, години, години. Когато това вече изчезне напълно, вече другото, което остава е смисъла на новините. Смисъла на деня, новините от деня. Това, това е нещо, което ни вълнува не само мен. Мисля, че няма изключение от това правило, тук поне, хората, с които работя. Всички говорим само за това, което се случва от деня. Дори по време на видеята, които гледат хората, с Ани, в случая, с Ани Салич, през цялото време ние коментираме и говорим зад кадър. По някой път, да не дава Господ, но по някой път микрофоните ги отварят последната стотна преди да започнем да говорим и, и се чува в ефир някоя изпусната дума. Да. да не дава Господ да е нещо, което не е много-много за ефир, защото има материали, когато... Видиш, например, изгорявата къща на един човек, който няма нищо друго на този свят, yeah. освен дрехите на гърба си. Има някои изрази от моя и от нейна страна, които не са много <съща> за Мамка му и живот. И, така нататък, и, и, и така нещо нататък. от този тип. Така че, общо взето, и преди емисия, и по време на емисия, всичко е свързано с нея. А, аз се опитвам да, да направим така, а, че да успеем да продадем продукта, който са направили нашите колеги с усилията си през целия ден. А това са усилия на много хора, оператори, репортери, монтажисти, в студи, в пек, гонене на политици с голямо его, с, с най-различни други проблеми, които трябва да се сблъскаш и така нататък, за да направиш един материал. Нашата цел е да го продадем по най-добрият възможен начин, а не да опропастим работата на толкова хора. Всъщност ние сме едни страхотни търговци, водещите, Аби, говорителите. Реално, като до, се замислиш... Дори, дори така да го нарече да. човек, аз нямам нищо против. Не, а, не, да. Търговията не е задължително <laughs> да е нещо лошо. Не. Напротив, всички търгуват с нещо, ние с информация. Ние, в крайна сметка, сме. Хората, които знаем събитията от Деня малко по-рано от всички останали, които не се занимават с това професионално. Нашата задача е ако те желаят да им продадем това, което ние можем и знаем. Информацията от Деня, събрана накратко в няколко минути. 20, половин час, колкото и да е. Да. А някога води ли статистика, колко мисии имаш зад гърба си? Не, а, това са. Цифрата няма да е малка. тя няма как да е малка, защото това са близо 30 десетилетия. Имаше периоди, в които аз годишно излизах много рядко в отпуска. И, а емисиите не са никак малко. Имало е случаи месеци, години, в които имах по три емисии на ден. сутрешни, обедни, вечерни или пък централни, късни новини, всякакви новини, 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 новини. С течение на времето много са. А, обръгва човек, няма как от това, но пък а, това му дава и спокойствието. Когато свикнеш, когато вече познаваш, не опипваш около тебе повърхността. А знаеш, че си стъпил на нещо солидно и можеш да работиш по-спокойно от тази yeah. гледна точка. Но никога не съм водил статистика, нямам представа. Трябваше аз да я направя. А, е, да, сигурно, ако седнем да, да, да смятаме, ще стигнем до някъде. До някаква до, цифра. Да, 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 до някаква е, цифра. Не знам. Винаги съм се чудила защо лошите, тежките новини са по-рейтингови от добрите новини. Това е психология някаква. Или пък. по обяснение. Да, е, то не е мое, а е общо взето на хора, които са се занимавали дълго време с проучване на тези. На нагласите на, на, на хората към новините. Обаче да върнем малко нещата към началото. Да, това, това се случва навсякъде. И в Съединените щати, и в Европа, ние не сме изключение. Хората масово недоволстват от а, лошите новини. Заливате ни от сутрин до вечер, само с лошите новини, само с най-пошлото, само с ам, а, убийства, ам, економически проблеми, войни и така нататък и така нататък. А, Хората не си дават, ай не са длъжни да си дават сметка за, за основата на нашата работа. Ако човек дръзва да се нарича журналист и получава заплащане срещу това, той трябва да се занимава с следното. Журналистиката е занаят, айде така да го наречем. Който се занимава основно с проблемите на хората, там, където им стягат обувките, там, където нещо не е наред, където системата се е пропукала, щупила, не работи както трябва, независимо дали говорим за образование, здраве опазване, международни събития и отношения, каквото ви дойде на къла, там, където не работи добре е мястото, където журналистите чоплят. Там, където те ровят и, и вадят информация. Тя почти никога не е лицеприятна. Но, разбира се, идеята и работата на журналиста е не да поправи проблема. Журналиста не може да бъде прокурор, следовател, лекар, съдия, полицай, эм, военен и така нататък. Той, да той, той само разказва за проблема. Проблема е този, решението е ваше. Вие трябва да знаете за този проблем, за да имате предвид в, в, в вашите действия, във вашия живот всичко, което правите. Защото ако не този, следващият проблем, за който ще говорим, има пряко отношение към вашия живот. Така че това е нашата работа. Тя така или иначе е свързана с, с, с проблема. А проблема не е нещо приятно за гледане, за слушане, за, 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 за досек с него. И затова се нарича проблем. Не, не е сватба, не е кръщене, не е нещо приятно, което човек очаква и участва с удоволствие. Разбира се, в новините винаги има место и за интересни неща, и за смешни неща, и за хубави неща, и така нататък, но разбира се, с ръка на сърцето, те са много, много по-малко. Те са, може би, не повече от. 5, 6 до 10% от една нормална емисия. Дори 10% е сигурно много. Основната част са нещата, които хората най-общо наричат проблеми. И така трябва да бъде. Навсякъде по света е така. И в този ред на мисли, колеги ми разказваха, че в Съединените щати са правени такива експерименти. Например, мисля, че беше с CNN, ако не бъркам, преди години, подложени на подобни критики. Прекалявате само с лошо, лошото. Само лошо. лошо до, до, няма да ви гледаме повече. Това е, това е, това е постоянната заплаха. Няма да ви гледаме повече. Да. И те, хората знаят, че това е голяма заплаха, защото на практика той ти казва, аз отказвам вече да, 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 да консумирам твоя продукт. Да. И ще ходя при другия търговец. Било социална мрежа, било радио, било да. нещо друго, но няма да си ти. Това е голяма, това е сериозна заплаха. И те са ги получавали, тези заплахи. Какво се получава? Правят експеримент. Започват да вдигат процента на положителните новини. Гледаемостта започва да пада. Тоест, хората казват, че иска да е хубаво, но хубавото много бързо отекчава. Излизането от, от нормата за телевизионни новини, проблем, проблем 2, проблем 5 и най-накрая нещо любопитно, смешно или каквото и да било от друго, излезеш ли от това те започват да превключват канала някъде другаде. Така че е, го има и това. Много да. е, много е, много интересно. Да, това е психология някаква, да. която аз не съм се ровил в това. Е, сигурно има какво да се прочете. Но новините ще си бъдат такива, каквито са. Е, каквото и да кажа друго, няма да, няма да, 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 да прозвучи особено убедително. Те да. трябва да бъдат проблемни. Да, колкото всъщност, и да е. Не, да не Идеята на, на журналиста да отива там, където обикновеният човек не може Разбира и да му се. разказва какво се случва Разбира там. Да. Не всеки може да отиде в министерство и да зададе въпрос: Точно. защо се случва това, или да разговаря с президента или с други длъжностни а, лица на високи да. позиции. Да. Това е работа на журналиста. Да. Той отива и задава въпроси. Журналистите, да, това е работата и този въпрос: защо е толкова хубаво, <сължат> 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 обикновено. Много хора избягват да отговорят на въпроса защо. Да. Изпитвам огромно удоволствие да гледам новини на език който не говоря и не разбирам. Гледал съм новини например в Афганистан. Гледал съм новини в Сирия. А не говоря тези езици, но камерата разказва толкова добре че няма никакъв смисъл да... Не, не, разбира се, че има смисъл да говориш езика. Не е необходимо да го говори за да разбереш за какво става дума. Може много, да... Много лесно да се разбира. Да... О, разбира се. Малко или повече, тези неща си приличат. Дали гледаш български новини или новини някъде на хиляда километра, че и повече от България, хора с други проблеми и с друг мироглед... Се оказва, че хората в крайна сметка са едни и същи. Да. Едни и същи неща ги вълнуват, едни да. и същи а, неща тровят живота им, за едни и същи неща си мечтаят. А, до голяма степен а, разбират хубавото в живота по един и същ начин. И новините изглеждат <съща> доста еднакво, всъщност. Гледах твой репортаж от, от война, от горещата точка на мястото. Тогава много ми се искаше да те попитам. Въпреки, че вие сте били на обезопасена зона, mm -hmm. имали сте някаква сигурност до известен процент? Беше ли страшно? Усети ли тая истинска агония на войната? А, вероятно става въпрос за Украина или за Сирия? Беше Сирия, мисля, че Сирия беше. А, ако е Сирия, това е, е друга да. история. М Сирия. Беше действително военна ситуация в истинския смисъл на думата. Гражданската война в Сирия тък му беше започнала, може би не тък му беше минала вече една година, и ние попаднахме на място. В деня и часа, в който се бяхме там, започна един самолет започна да бомбардира района. И ние се озвахме отдолу под самолета. И това беше истинска, а, а, бойна, военна ситуация страх. Ами, не знам, не знам дали е, е чувство за страх или е, или е огромен адреналин. Адреналин до такава степен, че може да тичаш сигурно 30 км преди да припаднеш. Защото м това е ситуация, в която Хем разбираш, че ти си напълно безпомощен, ти си под една машина, която е направена а, за убиване на. За, не, за, за, за масово, абсолютно неравностойно неравностойно за масово убиване на хора. Тя те вижда, пилотът те вижда много добре отгоре, ти няма къде да се скриеш. Там, където бяхме ние, имаше едни бараки и маслинова горичка. Хората тичаха в различни посоки, кой където намери, но това не е никакъв проблем за една такава машина. Няма къде да се скриеш. Това е нещо, което се помни после цял живот. Защото такава ситуация, нито съм бил подготвен за нея, нито съм, съм очаквал, нито пък съм се надявал да изпадна в подобна ситуация. Това е ситуация, която ти показва всъщност как, какво преживяват хората всеки ден в този район, ако говорим специално за, за онзи конфликт, в живота си. Всеки ден те живееха тогава, не знам дали сега е много по-различно, по-скоро може би не, но тогава те живееха така. Това продължение беше, на години. Продължение на години или за огромно мое съжаление защото те са прекрасни хора. Аз спях аз в къщите им и е, хранех се с тях на тяхната м маса. По-скоро бих казал постеля. Маса да. нямаше. Поред мен няма човек, който да няма страх от война. Да. Ако нямаш страх от война, нещо дълбоко нещо, не има. е наред. Да. Но все пак трябваше да си свършим работата. И това е ситуация, в която камерата в случая камерата на, на моя колега и приятел Росен Илиев, един прекрасен, аз би го нарекал не само оператор, фотожурналист, разказваше много повече от моят текст. Нямаше нужда от много думи, защото когато камера ти, ти показва какво се случва, всеки, всеки човек разбира. Ти ми разказваш, че са ви приотявали да. на обикновени хора, да, различни да. семейства, с риска на живота си, въпреки всичко. Това беше следващия път, когато бяхме в Сирия. Бяхме в едно малко граче. В деня, в който пристигнахме, два часа преди да пристигнем, беше избухнала бомба в центъра на на, на, на грачето, на няколко стоти метра от мястото, където живеехме ние. Тя беше избила и усъкатила много хора. Аз гледах кадри записани от камерите не при избухването, но а, първите минути в болницата, в която снимахме, какъв ат е било при пристигането на линейките и, и, и колите, които са носили а, ранените за загиналите. Даже няма и да говорим а, така, че при отини лекаря, който беше Нещо като директор на тази болница. Но е, по, по това време, в, в тази размерна Сирия, която ние заварихме, този човек беше много повече от лекар и от е, директор на болница. Той беше, той беше и кмет, той беше всичко за тези хора. Той се съгласи да ни приоти в къщата си. Живеехме с няколкото негови сестри, майки, лели. Беше много интересно, защото да. живеехме по 20 души. Спяхме на пода с, с Росен. Преди това спяхме и в една къща, в която нямаше електричество. А това беше и добре дошло, за да не се разбира, че в нея има някой. И заснехме много интересни неща. Бяхме в беженски лагери. Бяхме в един а, изключително красив манастир, който въпреки всичко продължаваше да съществува. Християнски манастир. Християнски манастир, да, да. да, да действащ манастир. Защо си мисля, че беше женски манастир? М мисля, че имаше няколко останали гуменки, да, точно така. А, извинявам се, и гуменка и още няколко сестри бяха останали а, да живеят в него. В него цареше първо а, изключителна чистота. И подреденост, с това, което си спомням, е не толкова м религиозните символи в манастира, колкото един огромен шкаф с стари фотоапарати. Тези хора колекционираха стари фотоапарати на повече от 100 години, вероятно нещо подобно. Имаха десетки, може би са били и стотици. Тогава го заснехме. Беше ми много интересно откъде къде пък фотоапарати в манастир. И бяха, бяха прекрасни хора. Тези жени говореха свободно немски, френски, английски, арабски, разбира се. И така нататък беше прекрасна среща. А колко красиво място беше, никога няма да го забравя. Така че това са, това са неща, които се помнят за, за цял живот, защото войната. Показва много лица на, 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 на това място, на което си. Война, от другата страна манастир, който се опитва да запази спокойствието, да може човек да намери а, и подслон, ако има нужда. А човек има нужда и намираше подслон там. В същото време виждаш един лекар, който се бори да оцелява. А, в, неговата, в неговата болница имаше една невероятна история, която също аз, аз помням това, което съм снимал. Лицата помня, ситуацията помня. Едно малко момиченце, сина ми е на 7 години, тя, сега. Тогава, вероятно, тя е била нещо между 5-6-7 годишно момиченце, прекрасна красавица. Беше ранена и един от лекарите ми дръпна, тя беше зад една, легнала, на, т.е. седнала на една маса и чакаше да я превържат. Дойде един от лекарите, дръпна пердето и ние се озовахме лице в лице с нея. Тя беше на 6-7 години, не знам къде бяха родителите и нямаше ги, но тя не плачеше, седеше и, и ме гледаше. А, това е. Познавайки нашите деца, какво да, да. живот имат на 6-7 години. О, това е... И как това е... принудени да пораснат тези деца. Това са М -м. изключителни истории на обикновения човек, да. които всъщност са. Включ да, да. към цялото познание на света, според а, мен. А, ако има нещо, за което си заслужава човек да, да, да прави това, което правим ние, журналистите, то е това. Защото аз съм много горд с тази възможност да, да виждаме неща, които хората, които се занимават с други неща, с всичко останало не е необходимо да го правят, но и не могат да го направят. Не може единия ден да си тук, другия ден да си там. Да единия ден влизаш в живота на един човек, в обувките на един човек, на другия ден си на съвършено различно място. Ако имаш, ако на теб самия ти доставя удоволствие да бъдеш това, да се занимаваш с това, това е малко като да застанеш една идея по-високо на света и да го погледнеш по-високо, по по-широко. За да, за да видиш различните хора, различните, различни, различните животи на хората, местата, които живеят. Обикновено хората е, познават един много малък кръг от хора е, собственият, собствената си работа, собствения си свят. И така трябва да бъде то е така. То е така, но то е свързано с липсата на толерантност. И <сък> а, реално <сък> а, затова има ти така, хората една поговорка, като кон с капаци. Гледаш си напред, пътя и си, и си вървиш. Ами всички хора смятат но... малко или повече така, но разбира се, за някого това може да бъде и свързано с дискомфорт. Сменяш места, сменяш часови зони, сменяш съдбите на хората от лошо към по-лошо понякога и по-хубаво, разбира се. Но пък с тези неща идват и историите, които са а, главозамайващи. Аз няма да забравя в... А, снимах <laughs> в... А, имаме ли време всъщност да разказвам имаме подобни Имаме много неща? време, да, да, а, даже ми е много интересно. В Афганистан едната седмица бях с друг мой колега, оператор в а, една натовска база в Кандахар. След това трябваше да се прехвърлим в а, столицата Кабул. А, Стана ми лошо в края на първата седмица. Не знам, от водата ли дойде, от въздуха ли дойде, от храна ли дойде, но едвам стоях на краката си и ме чакаше полет. Аз много обичам да летя, но в тая ситуация бях, а, както се казва, не, не умрял. Пристигнах с 200 зора на летището в, в Кабул и отидохме при българските лекари, които по това време служиха така да се каже, защото те са военни лекари, на невероятно, на световно ниво. А, и това не са мои думи, а са думи на тези, с които те работеха. Те ги оценяваха изключително високо. Това беше една френска военна болница за времето си, преди около 7, 8, 9 години това беше последна дума на, на техниката, като идеята беше той така стана. А, тя да бъде подарена на Афганистан, когато французите си заминат. Е, заминаха си всички. И се върнаха пак тези, които бяха преди тях. Както идея. Това е другата. Да, това е тъжната стана да, на а, историята. Така а, всъщност, само, е. Същност, само отваряме една съвсем кратка скоба. Никой не си е тръгнал победител от Афганистан. Никой. А... От Франция, през Англия, кой ли не е минал там, руснаците, американците, американците, всички си тръгват с подвита опашка. Защо? Защото тези хора са невероятни. Те са, те са съвършенно различни от нас по отношение на средата, в която живеят. Така, са, така ги е шлифовала, така ги е тренирала, че те са много особени като, като хора. И от тук идва историята, за която ставаше въпрос. Е, разказваме един лекар от българите, които работеше там, аз съм е разказвал и друг път в ефир. Но да но за някой да. сигурно ще е нова. Пак отварям скоба. В Афганистан едни от най-страдащите са децата. Защо? Който не е минал, той не е направил полета с, с мини. И докато на един възрастен човек може да му кажеш тук няма да минаваш, защото има табели. Следващите километри или не километри, няма как да са километри, квадратни метри са минирани. Минеш ли? Край. Обаче децата, а всяко семейство има 7, 8, 10, 15 деца, трудно можеш да им кажеш не влизай. И да им кажеш не слушай. Точно така. И не могат да прочитат какво пише на, на табелата. Не че възрастните, голяма част от тях, могат да четат, но поне го разбират, когато им го кажеш. Често пъти се случват големи трагедии. И една от тях се случва точно на смяна на един от българските лекари, поредното дете, с линейка го карат. Той ми разказа, обадиха ни си и а, ни предупредиха, че е в много тежко състояние. А, ние бяхме а, сигурни, че ще започне голяма битка. Часове наред битка. Обаче, казва, като го докараха, ти не знаеш кое какво е и къде е, от къде да започваш. Трябва всичко да се да прави от това, което ти докарат, трябва да направиш човек. Започва операция след операция, битка след битка. Успяват, спасяват го. Тук вече идва и природният момент. Европейците, хората, които живеят в, как да го нарека, по-цивилизованата част на света, сме до такава степен пристрастени към лекарствата, че те вече не ни влияят. Докато ако дадеш същото лекарство на едно дете, което никога през живота си не е получавало лекарство, там Прави, реакцията са. е като, като взрив. Само, че добър взрив в случая. Да. И така се получава. Първо, те са изключително калени, изключително жилави хора там да видиш пълен човек е събитие. Всичко, хората там са много нисички, много малки, изключително жилави, кожа и кости. Слаби хора. Вероятно там за един мъж е нормално да е 40, 50, 60 кг. Това е представата по някакъв начин за поне моята за средностатистическия афганистанец. Това момиче не само, че оцелява, била е някъде първи, втори клас аз имах възможност да ги снимам, когато излизаха от училище на обяд, ги пускаха хиляди деца на излизаха от... Бях много чисто облечени в бяло и черно. Излизаха на ята. Десетки. Имах чувство, че са стотици деца. Родители ги чакат. Беше много интересно. И, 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 и странното беше, че аз ги снимах от, от как се казва, МТОБ, бронетранспортьор. Брунетранспорть... Снимах ги от бронетранспортьор, въоръжени до зъби. Та, прекрасни деца. Още едно, това се оказва още едно от тях. Красавица голяма. И не само, че почва да се възстановява бързо, започва да, да се движи, да правят рехабилитации, почва да тича из болницата и идва деня на изписване. На партера в болницата има няколко души дежурни преводачи. И лекаря разказва, звъни ми телефона и ми казват, бащата на детето е дошъл да си го вземе, иска да види лекаря, който е оперирал. И казва, добре, дайте ми две минути, слизам. Слизам аз долу и казва, виждам един човек, който е точно това, което описах току-що, някъде около метър и педесет висок, 450. 45 кг 50 килограма, с а, нещо като дрипа, на, на, това е, веднага се личи, че това е единственото, което има този човек а, в материалния свят на хората и землянката, в която те често пъти живеят. Лекаря каза, аз не знам, така и не разбрах колко деца има, освен това момиченце, но бащата каза, ти ли си човека, който си спасил дъщеря му? Лекаря казва, аз съм, аз се оперирах, не само аз, много други хора участвах, но аз се оперирах основно. И каза, този баща бръкна някъде вътре в, в гънките на, на тази дрипа и ми изваде една ябълка. Само това имаше този човек и ми я подари. И. Колко е различна стоиността на благодарността в различните точки на света? Лекаря каза, за мен тази ябълка е... Златна. <сък> да, това е неговата златна ябълка. След като излязох от <сък> тая комична ситуация в болницата, слава Богу, добре че, добре, че се случи това с мен, за да мога да разбера всички тия истории. После правих интервюта с французите, те разказаха колко са добри българите и имах възможност след това да се убедя, но... Ако има нещо, което бях а, а, впечатлен до степен, че не, не вярвах на очите си, това беше професионализма на българските воени в Афганистан. Аз бях същисан. Защо, защо? Защото... А, сега, казвам го с най-добро чувство. А, спомените ми от казармата не бяха точно с такива хора, като тези, с които бяха а, в Афганистан. Разбираме. Те и аз и много хора. А, да, по... по а, по всеки дневни, по... Хирои на българския битикултура. Да речем. Да аз речем. бях в казармата между 90-та и 92-та година. Когато отидох там, аз видях, аз видях такива българи, които това е, как да кажа, изобщо не съм... Не съм те, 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 те отнесоха съзнанието ми. Видях български воени, които говорят по два-три езика, Стоят около тях американци, британци, французи и ги слушат. И, и не само това, аз видях как действат на, когато ме пуснаха да бъда с тях на нощните им патрули из града, или пък дневните им патрули в селата, в които трябваше да, да бъдат освен всичко останало и чудесни дипломати, за да. За да разбере населението в района, че българите не им мислят злото. Те не са отишли там да, да им направят зло. България може да сме само 6-7 милиона души, но, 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 но ако, ако има добра система, измислена от нас, независимо дали става въпрос за правосъдие, за военни неща, за вътрешен ред, за образование, за култура, за економика, ние сме голяма работа. Историята назад а, разказва много такива случаи, показва подвига на много хора в различни области. Да. Просто аз не харесвам онази черта на Българина, в която забравя, руши, за да изгради, но много често. Така, съгласен, не гради. Съм, съгласен. Тази черта на Българина. Иначе аз също съм срещала невероятни професионалисти. Да, да. И а, съм се възхищавала, и за мен е, е било чувство на изпълнение. Не, неизпълнена с гордост българка, невярваща а, на очите именно, си. Именно. А, пълно е с талантливи хора, които само... А, разбира се, че много хора се опитват да, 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 да се изявят в областта, в която са, но в България е като че ли малко по-трудно от нормалното. Няма лесно, никъде не е лесно, но когато допълнително осложняваш нещата, унищожаваш цялата идея, в крайна сметка, за това какво трябва да е България, българската ни държава. И, и това и до ден днешен ме ми, ми люти, сериозно. Да. И, разбира се, нещо накрая, говоряки за това, но смешно. Моля те, направи прехода, че после имам забавни въпроси. А преди, преди, преди да тръгнем за Афганистан. Един мой приятел лека му пръст. Старите, старата школа а, телевизионни журналисти от българската национална телевизия, един от създателите заедно с Иван Гарелов на света в действие и така нататък ми каза: Абе, така и така ще ходиш в Афганистан. Той беше прекрасен готвач. Готвеше един път. Моля ти се, донеси ми малко шефран, защото е много скъп, а в Афганистан минава за родината на... А, ако не е там, сигурно е Индия или Пакистан, не знам къде точно, но съм чувал, че това минава за, за родината на Шафрана. Донеси ми малко Шафран. И последния ден е, е, нашите момчета ми казват, е, добре, какво, какво искаш да правиш сега? И аз казвам така и така, бе един мой приятел, е готов. А, а, аз си мисля, че ще, ще, ще вземем един автомобил и ще отидем до пазара, за да купим Шафран. Очевидно на тях им беше писнало да седят вътре затворени в поделения, бази и така нататък. Всеки нормален човек иска да е навън сред хората. Може да е опасно, но, но пък е интересно. И аз очаквам да отидем трима-четирима души. Излизаме военен конвой от 6-7 такива а, бронетранспортьора на покрива с, с, с картечари. И аз се чуде как да, да обясня, че нямам нужда от такова нещо, но няма, няма, всички са с тебе. Въоръжени до зъби тръгваме, излизаме от базата и влизаме в един огромен булевард, а там принципът е такъв, излезеш ли на булеварда, всичко живо спира. Ако някой не спре, първият изстрел е предупредителен, вторият изстрел вече не е предупредителен. Разбира се, ние излязохме, всичко спря, както се му да, Тръгваме, пристигаме на един пазар, който самия пазар, сигурно вътре има един милион истории, които не са разказвани. Отиваме през една серкия и, и се нареждат седем автомобила пред една Серги. излизат и ни хора въоръжени с, с, с автомати, малко с шефрем. картечници, и така нататък. Този човек пребледня, той помисли, че това е последния му ден и последния му час. В този, момент, в този момент аз излизам с бронежилетка, каска и така казвам, добър ден, може ли да си купя малко шафран? Той сигурно ще ми подари цялата Тя ли стока, да, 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 от шафран? Ще ми, да, да ми подари какво да направя да. сега. Да, така го разбират, така дойдохме. Но донесе Шафран. Да, донесох шафран, всичко беше изпълнено. И Афганистан беше една, една прекрасна история. Сега, докато те слушах, как започваш историята, отваряш скобичка. Uh, вметваш нещо, връщаш се, запомняш докъде си стигнал, правиш една препратка. Наскоро uh -huh. реших, че искам да препрочета Достоевски. Uh -huh. Отворих идиот. Първите uh -huh. 50 страници ме измориха. Така. И си викам, как съм го чела това нещо. Вече после умът ти почва да се преплъзва по историите. Той пише така. така. Тръгва напред. Точно, връща така. се само да ви кажа, че преди <laughs> забравих да ви обясна, <laughs> което си е едно майсторство и, и, и е изключително удоволствие да те слуша човек. О, oh, мерси. Сега, uh, uh, <laughs> Сега uh, започваш като репортер. Връщам те преди всичките тези репортажи, които са ти минали през. Uh, през душата. Започнал си като репортер. После има един период, в който си водещ на сутрешния блог. После са централните новини. Но на мене не знам защо най-интересна ми стана онази част от твоята лична история, в която започваш да четеш обяви. Е, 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 това е. Това е велико. Това е, това е, това е. Купувам крава, продавам да, да, да. кон, леко, шум. Разкажи да, да. ми, моля те. Същност аз така започнах да работя тук. Нека само да кажем все пак, че ти имаш мечтата да станеш а, пилот. Завършваш право. Не, така и не успях да го, дори да го завърша. Дори не го завърши. Да, защото започнах тук и вече нямах време да се върна към това. Но, и журналистиката. А, истината е, че аз винаги съм се възхищавал на хора, mm. които са... Не, не го казвам с ирония. Наистина харесвам хора... Защото аз съм, самия не съм такъв. Хора, които са наясно какво искат да правят с живота си от, yeah. от ранни години. Аз бях ученик 16-17-18 годишен, края на гимназията когато мои приятели и съученици можеха да ти разкажат спокойно следващите си 20-30 години. Сега ще завърша право, след това ще стана съдружник в кантора или младши адвокат, после... Или пък, примерно, младши прокурор в районна прокуратура, апелативна, така, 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 до върховна касационна или е административна Не само знаят, а наистина живота им така протича. Аз ги наблюдавам и те го направиха. Точно обратното на това бях аз. Аз не знаех какво искам да правя с живота си. Винаги ми се е изплъзвало това, което. Е, така, да ти се отворят пердетата пред теб. Защото виждам пердетата пред мен, затова го yeah. казвам. И, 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 да, и, да, и да видя един надпис, на който пише Ти ще бъдеш това. Е, моля ти се, запетая, направи това и това, за да станеш това и това. Така и нищо не се отвори. Трябваше сам да, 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 да разбирам какво да правя с живота си. Така и не разбрах. Защото е, професията ме намери вместо аз да намеря професията. Беше нещо, което никога не съм мечтал. Имал съм. Повтарям се, разбирам, че се повтарям, но, но е истина. Наблюдавал съм телевизионни журналисти от златната ера на, национална, на българската национална телевизия, с, с някои от тях имаме приятелство, слава Богу, и до ден днешен, като, например, Иван Гарелов. Силно се надявам да се възстанови, защото новините не са добри около него от последните няколко дни. Никога не съм искал да бъда като тях. Аз ги наблюдавах. Бях момче на, на 24-5 или малко по-рано, 22, 3 години. Имах приятели, които работеха в БНТ, вярно, технически неща. А, те минаваха тогава. Това бяха имена в тази професия. Да. Но, но така, да, ти знаеш кой е този човек. Знаеш, че е изключителен професионалист в това, което прави. Но дали искам да бъда като него, не. Не, нямам, нямах, нямах това желание. И когато м започнах. Разбрах за този конкурс явих бих се на него. Той беше, а, за... Той беше само за говорители зад кадър. Хора, които трябва да озвучават това, за което да. си говорихме. Лея куршум против страх, развалям черна магия, правя бяла, за сватба и не знам си какво. По онова време говорим за 97-а година валутния борт. Таман беше влязъл в България. Хората бяха изключително бедни. А телевизията не правеше разлика от това. И за да се издържа, това беше някакъв фонд да. финансов на постъпление на, на, на някакви пари, а, защото рекламния пазар мога да си представя колко не, не, се, не Да, нелеп е бил по, да. в сравнение с сега. Така че тогава на това се гледаше сериозно. То не, то не продължи още много дълго, но поне още година две имаше такова нещо, така наречените малки обяви. А, аз не си спомням кога са вървяли. А те започнаха много преди мен, аз започнах ноември Какое 97 време? постоянно през целия ден. В на място на рекламните Разбира се, блокове, в рекламните блокове. Разбира напис... се, да. И започва изписва се с uh, uh, yeah. думи, телефон и моя глас зад кадър. Или гласа на някой друг. Който казва: развалям бяла магия, продавам 300 ян в младост, а, б, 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 каквото ви дойде на некъ... Това е национална телевизия. Не, никаква национална телевизия. Това е една малка телевизия. Също той е... има националната телевизия и, и нищо няколко друго. частни. А, не, в... няколко. Тази е първата, тази е първата частната да. първата, частна, първата частна такава телевизия, която се гледа в София и в много. Малък периметър около София, да речем. Елимпелин, Перник. Софийския вилет. Да го кажем. Си, Софийския вилет, нищо повече. Не знаеш дали утре ще има, какво ще се случи с нея. Точно заради това в нея работеха само млади хора, които не разчитаха на нищо, освен на, на голия си ентусиазъм. Но това беше всичко. Това беше страшна сила в, в случая. Да. Защото, когато си на 23, 25, 27, ти не тогава го прави поража. за нещо друго. Да, тогава да. Всичко. Разбира се. Имаш го. И, Тога, това, това беше ситуация, която се случва един единствен път, защото надявам се България никога да, да не прави такива сериозни, обществено-политически завои да, в една да. или в друга посока, за да започват нещата отново. Всичко ново, на ново. Да се надяваме да, да. А, Така че а, тогава за първ път имаше частни телевизии в България, както и изобщо частни медии, а, но вестниците вече бяха навъртяли едно 4, 5, 6, 7 години докато тази телевизия беше започнала 3 години преди да дойда, аз 2004 година. Новините са 2005, а аз започнах края на 2007 година. А, глупо се приказвам, 97 година, извинявам. Ти си студент. Да, точно Право, така. Това точно така. Точно така. Това беше и идеята всъщност да се изкарват някакви пари. Никога няма да забравя първата си заплата. Първите си заплати, първите години. Пак повтарям, валутен борт, бедни години, Uh, заплатите се даваха не по карта, а в плик. В uh, предсчетоводството. Имаше аванс. Uh, а, имаше аби... заплата, аз така си yeah, да, аз не знам. И на едно лиш, че се подписваш, именно, и имаше един мол. Ведомост. <сък> ведомост. ведомост. <сък> да. Наричаше се ведомост. <сък> но Аванс uh, <сък> е, нямало аз как да помня. има, защото заплатата ми беше до ден, ще не помня, 80 лева. 80 лева са точно както сега са 80 лева, същите 80 лева. 40 евро или 80 германски марки преди да. обръщането на тези а, валути. Като стойност? Е, като стойност. 97-ма година сигурно да си едно пътна. кафе е било 50 стотинки, е, 30 да, да, стотинки. Да. Не си спомням вече какво да. е било, но валутният борт беше влязал правителството, да, да, да. служебният кабинет на Стефан Софиянски, беше предал щафетата на кабинета на Иван Костов и България те първа и предстоеше да се изправя на крака. А, да, да бяха действително тежки години. А, и, и, никой не е работил тогава за пари в, в това не, нещо, което не. тогава легите, се наричаше нова телевизия. А, любопитството, което те води, както да. говорихме в началото, това са били водещите неща. Да, да. А, аз първата ми заплата, сега ме накара да се замисля, 175 лева, само че 2000-та година. Това бяха години. много малко пари. Да, да. да. Бяха а... страшно малко пари но изобщо не ми пукаше. Ето, за, за, за това става дума. Същност, аз започнах да го върша, но когато попаднеш в този рояк от млади хора на твоите години, някои малко по-големи, други малко по-малки, на един къл, както се казва, хора с, а, с подобни интереси, а, които, чиято... А, Разликата между теб и тях е, че ти си говорител зад кадър, пък те са журналисти, те са репортери. И ти, живеейки в тяхната среда, освен това, аз трябваше да чета текстовете и на нашите международни редактори, международните новини. Да. А и междувременно се учех да, да пиша на компютър, защото не може да го правя преди това. Лека по лека ме, ме вкара в тази среда за първи път. Аз видях какво е да събираш информация, да пишеш текстове, да мислиш върху всяка дума. Да Ти не... си започнал да попиваш, да крадеш а... за наяд, както а, се аз казва. Аз започнах да го уча като калфа, да. като чирак. За огромно съжаление, аз не познавам журналистиката като академична специалност. Това е през всички положения и е минус. Всеки студент, който в момента е втори курс, има много повече знания Мислиш? по отношение на тази част от журналистиката. Като теория. Като теория. Това винаги е нещо, което ще ми липсва. Доста неща, неща съм по-прочелно, но сигурно е друго, когато можеш да, да беседваш с преподавателите си на тази тема. Но, Но пък при мен е беше... Право, Но... А правото по същия Не. начин има си а... своя принос в така е. това? Но това, което за мен беше... Ценно. Оказа се ценно, в последствие, че това е практика, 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 100% практика. Бъркаш, продължаваш, пак бъркаш, продължаваш, продължаваш, правиш страшна глупост, пак продължаваш. Практика, практика, практика. И, и по този начин се случваха нещата. Ходех на снимки с репортерите тогава, гледах какво правят, попивах от тях... Гледах да изградя някакъв стил за себе си, това, което ми допадаше като поведение пред камера и така нататък, без да знам какво ще излезе от цялата работа. И не се, не се минаха и 6-7 месеца. Нещо такова ще да е било. На следващата година, 1998 година, тогавашният шеф на новините, е един прекрасен журналист с огромен опит и знания, и като журналист, и като водещ, Лили Попова. Тя беше yeah. от българското национално радио, много сериозен журналист, много висока класа, тя беше шеф тогава на новините, ми каза от следващата седмица започваш да водиш новини. Ма няма искаш, не искаш. И, И аз, на мен ми е увисна, че нето, защото не се виждах в тази светлина. И да, беше огромен стрес. Е, да, сигурно водопади са селяли от мене тогава. Не сигурно, със сигурност. Във време на покрит материал да, са да, те попивали. И, и, това, и, това, и, това, беше години, Ма, си спомням, месеци. Спомням си нещо, което си мислих от този период. Не е ли много младо това момче? Да, да. да. За новинарна централна емисия да, тогава да. по да, да, това време. Няма да се уморя да, да, да повтарям и тези неща. Това са, а като се гледам на, на, на снимки от, от този период, няма по-нелеп човек от мен. Това, това е. Много си демокритична. Не, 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 не. не. Това, а, ня, няма, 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 няма. Трудно ми е да го изразя. Какво ще промениш с, днес, ако можеш с, да се върнеш с думи? Прическата ли кое? Не, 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 не става просто за това. Като говорихме за това, че нещата се случваха за първи път, за първ път имаше частни телевизии, и за първ път а, някой трябваше да върши и тази работа. Не, че преди мене е нямало прекрасни хора, които са били това, но а, никога в, в наши дни, например, 30 години по-късно. Никога не казваме никога, но, но, но ми е много трудно да си представя един е, обаятелен, млад, интелигентен, много знаещ човек, е, много видял, ако изобщо тези всичките неща са съвместими в един и същ човек, дойде и ние му да кажем, айде сега започваш да водиш централните ни новини от утре. Не е заради нещо друго. А, всеки може да се справи сто пъти по-добре от мен и от всеки друг, който го прави. Въпросът е в друго. Трябва ти време да спечелиш доверието на тези, на които продаваш стоката си. Да. На тези, на които продаваш новините. А, когато се появи едно, едно момче или момиче на 25 години, казваш: То е кой? Е? Как, ти какъв си? по едната телевизия минават хора като Иван Гарелов, Тома Томов и така нататък. И изведнъж излиза някакъв облякал <сък> <сък> сако от китайска куприна и една вратовръзка, на която като е обърнеш от обратната страна, пише БДЖ. А, така, че... Това беше на личния арсенал да, да, да тогава. Имаше една смешна въртовръзка, която се оказа, че е на БДЖ. Както и да, това е много хубава история. Та, а, трудно ми е да си го представя, че това нещо може да се случи. Но тогава това Ставаше. Да. Само и единствено тогава ставаше. Така започнах не само аз, така започнах още много, много хора. Да. Юксел и, и други мои приятели и колеги, с които сме и до ден днешен. Така че беше ситуация веднъж. веднъж. Въпреки, че сте в в условия на някакъв вид конкуренция. Не някакъв вид, много сериозна много конкуренция. Сериозна, добре, ще бъде uh, така. Uh, много сериозна конкуренция. Вие умеете да поддържате и приятелски отношения с колеги от други медии и новинари. Като заговорих с Юксел, ние сме много добри приятели до ден днешен и често пъти сме заедно. Много рядко говорим за телевизия, много рядко. Гледаме да говорим за всичко друго, не, че това ни пречи. Конкуренцията никога не ни е спъвала. Никога тя трябва да я има и ще я има, yeah. докато съществуват а, тези отношения на частния бизнес. Всеки гони да бъде. А, да, да, всеки гони своето, всеки иска да бъде по-добър, всеки иска да бъде най добрия в това, което прави, в най-малкото в страната, в която го прави. Но едното не трябва да, а, да пречи на другото. Нещо повече, аз си мечтая за момента, в който и съм убеден, че този момент ще дойде ще мога да поканя колеги от, от BTV, да речем, от БНТ и от други медии да говорим за, за... Ето, например, в случай, ако говорим защо президента Байден се отказва от, от втори мандат. Аз, например, бих искал да поканя някой от BTV да дойде, ако не в новини, защото в новини е много кратко времето, yeah. но ако, ако бях водещ на предаване, защо да не чуем и тяхното мнение в нашия ефир? но това нито ще пострада моето предаване и, и конкуренцията. Напротив, е, там където е измислена телевизията и конкуренцията е в пъти по-голяма от тук Съединените щати, това е най-нормалното нещо. Има десетки предавания, в които се канят постоянно журналисти от, различни. от другата медия, от най-големият и конкурент и така нататък. Конкуренцията е 24-7. Тя не спира. И, да. и това е най-нормалното нещо. Трябва и да е... Съвсем различен пазар. Разбира се. Но едното не би трябвало да пречи на другото. Да, много интересно. Всъщност, приятелствата с хора с сходна професия е може би най-лесното нещо. Разбира се, аз. Което може да ти се случи и да го направиш. Аз не мога да си представя по-безумно поведение от човек да не, да не общуваш, да избягваш някого само защото той ти е конкурент в... В uh, професията ти, било в собствената ти компания, за която работиш, или в uh, съседна. Конкурентна медия. Uh, това е, това е. -ти. А още повече, когато става въпрос за журналисти, журналистите по условие трябва да са отворени към, към света хора. Там uh, да, егоцентризма, особеното поведение, всички тези неща, тежкия характер не би трябвало да, да, да ги има. Някак не ми е по вкуса всичко това. това е. Да, но те понякога помагат. Сигурно. Може би. За... Според мен не помагат. Сещам се за няколко филма, които съм гледала за телевизионни предавания. Mm -hmm. а, самия екип се мобилизира повече е на штрейк и когато а, водещият на новините е по-претенциозен, по-взискателен, тогава наистина по друг начин се случват нещата. Макар, че ние все пак говорим за един... Поправиме 6 милион. Аудитория 6 милиона аудитория, да, нали? Да, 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 да. Което е несъпоставимо. Е О, разбира се, че не разбира да, се, просто раз, е. Разбира несъпоставимо. се, разбира да. се, но, но принципът е същия. Дали работиш за 2 милиона, за, за 100 хиляди, когато ние бяхме малката нова телевизия, локалната нова телевизия, хъса да, да, да победиш конкуренцията, да направиш нещо, на което те не са се сетили, не са били там или са го направили не както трябва, не е бил по-малък, отколкото е в момента, когато ти работиш със съзнанието, че нова е най-големия медиен конгломерат в, в България. Така или иначе. А, напротив, ХС е бил същия. Както се казва, че да не кажа и по-голям. Да, <laughs> да. Защото тогава бяха млади хора, които се съревновават с телевизията майка. О, а, да, БДТ". майка да, да, всъщност, да, а... да. Нещо недостижимо. Разбира се. Тогава. Разбира се. И като качествени служители, да, да. и като техника, и като история, и като архив. Нали? Напълно нормално е към онзи период хората, които работеха тогава там, да нямат огромно желание да напуснат работата си и да отидат на едно място, за, за чиято история никой Нища нищо не, не знае, а и за чието бъдеще никой нищо не знае. Дали утре ще го има, дали след месец ще съществува, или пак ще трябва да си търсиш работа, не беше никак ясно. Да не кажа, че имаше и по-късни периоди, в които беше също много тежко, особено около кандидатстванията за национален ефир. Говоря за края на 90-те, съвсем края, 99-та, 2000 -та, 99 -та, 2001 -та бяха тежки години, когато изпуснахме първия национален лиценз, когато ви взеха първия национален лиценз. А, и, и ще го кажа за първи път, но, но, но няма yeah. да се уморя. Тази. тази тази медия е, ако не е единствената в България, то е единствената телевизия в България, която е минала целия път. Тя знае какво е да си малък, знае какво е да, да страдаш от липса на пари, на каквото и да било финансиране, на техника, на, на огромни проблеми, които те съпътстват в пътя ти, препъвате на всеки 10 метра, да издържиш. И да стигнеш до това, което е в момента. Няма друга такава в България. В това съм убеден. Ако говорим за телевизии, разбира се. Да. Така че няма как да не съм убеден, защото всичко е минало пред очите ми. Използва думата изплъзнани и се и ме върна към тази м -м. история. М -м. Какво се случи тогава? Защо се изплъзна? Защо използва тази дума? Защото кандидатствахме, но, но е, е, останахме, на, вероятно, на, на, на второто място. Е, имаше и други хора, които кандидатстваха, и други компании. Е, ние мисля, че бяхме класирани тогава на второ място. Е, сега, вероятно, в очите е, на тези, които са се занимавали тогава с подобна дейност, е, американски проект, вероятно, е тежал много повече, като възможности, финанси и, и, и знания... От, от един местен проект на една е, малка телевизия, която вече към тази година, 2000-2001 година, познаваха всички, но все още тя нямаше статута на, е, на една голяма медия. Напротив, все още беше с онзи стандарт, малкия стандарт. И трябваше да мине, трябваше да мине много е, време. Ние наистина сме извървяли целия път. Нямам предвид себе си. Имам предвид да. хората и медията тук. Да. Целия път. Целият път. Всичко. С всичките неприятни и приятни неща. Всъщност то, това е най-истинското. Това е да, най-сладкото. Да. Това е, може би, най-същественото от а, историята. И не са толкова... тези 30 години. Всичко през което си преминал. Защото Именно. така се оформя характер. Било при човек, било при фирма с история, било при... Именно. при... Няма значение в коя област. Не са чак толкова много нещата в, в България, които са оцелели 30 години. Независимо за какво да, говорим. Да. Дали е една фирма, дали е някакво начинание, дали е... Бизнес с 30 годишна история няма толкова много. Да, да, да тези... А реално като Това се е замислиш... Традиция. Държава на хиляда и над 1300 години по учебници от едно време нали няма да навлизаме в тази тема. Айде сега да те върна да те върна назад в а, времето. А, разкажи ми за твоето детство за детето Николай. Е, Къде си като... роден ти. Аз съм дете на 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 късния социализъм роден съм 72 година. Влязах в тинейджърските години, началото на 80-те. През вакансиите ми, баща ми е от едно габровско село, което се намира между, в Тригълника, хората, които познават този район, биха се сетили, между Габрово, Трявна, Дряново, Дряновския манастир. В този район се намира неговото село и аз го обожавах, обожавам го и до ден днешен. И аз не познавах... София през вакансиите. Аз не знаех как изглежда София. Не, че изглежда по друг начин, но аз едвам изчаквах да последния учебен ден и изчезвах при баба ми на село. Вакансиите бяха онези вакансии, които вече трудно се случват в България. Да. Да, тогава при баба и дядо на село. Точно така, селата бяха с пълни с хора. А, да. Децата идваха при бабите тайфи от деца, топлите нощи на юли и август, в които никой не ти казва да си лягаш в 9 часа, прибира се когато си искаш. Изцап... Ядеш хубава да, храна. Да, да, именно. Изцапан, ударен, плувал си в реката, къде ли не. Това са вакансии, които да е незабравимо. За съжаление, сина ми мисля, че няма да има точно същото действо. Телефона му трудно па телефона ни моя и на майка му. Е, той няма негов така. Няма ли? все още няма негов, но, но той, за съжаление, е от тази генерация, която рядко изпуска телефоните от ръце. А така ми се иска да не... да не е така. Какво <съква> да се прави? Други времена, както и да е. И е, е, така протекоха. От 70, края на 70-80-те години до късните ми тинейджърски, както ги наричат по ново, му, тогава ги наричаха юношески години. Юношески години, да, и най-ми хареса вица в а, интернет, нали, какъв а, пубертет. Да. А, с това шамара ми настроиваха чакрите. <laughs> не общо казано, сега като да, кажем детето е в и възрастните да, да, се така, строяват. Така, да, не така. Притесна, да не го притеснат, да не да. го напрегнат. Да, да, така е. Някои хора дори така, не гледат с добро око на, на онзи тип възпитание, който имахме ние. Но аз мога само шапка да сваля на хората, които ни възпитаваха по този начин. Баба ми е идвала в дискотеката с пръчка да ме прибира. И аз се скрих, умрях от срам. Но тя беше застанала така, оглеждаше се една пръчка за сплашване. Тя нямаше да ме набие, но за сплашване. За нея беше безумно как едно дете, което расте, ще стои в този пошилек в 11 са на вечерта. Ето това е. Но тя имаше авторитета да го направи и можеше да си го позволи аз не си представям да го направя, това моите Именно. дъщеря. Те ще ме, не знам, социалните ще ме осъдят сигурно. Е, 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 тогава социални сигурно е имало, но тези социални бяха някакви различни, не знам. Да. А, разбира се, 80-те години, които бяха, може би, най-хубавото време от целия ми живот, преживян до сега. Не знам защо. Времето, в което вече аз предпочитах София пред, пред селото на баща ми, защото. А, е, къде, момчешките компании и нещо друго. А, а, рок музиката и поп музиката, както и да ги наричаме, от началото на 80-те така ми влязоха в кръвта, че аз си дадох сметка, че в тези ми години до завършването на гимназията целият свят се пресеждаше през, през призмата на музиката. Аз живеех по този начин. Някои хора го наричат меломани. Ами, не знам дали съм бил меломан. Не, то си беше част от всички да, да. нас, които растяхме от едва Верно ли можеш да пееш? Бил си вокалист не. на рок група. О, това е, това е толкова... Да се... не, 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 не. Ако можех да пея, ама наистина да можех да пея, а не да си въобразявам и на такива момчешки истории, ако можех да пея, аз вероятно щях да пробвам да се посветя на това. Защо пък не? Да. Uh, да, Най-малкото най uh, бих провал да направя нещо, но, не. не, не, не категорично не, но. се е, е, модерно е, е, сега да се казва. А, е, е, то, толкова концерти сме си изнасили само за себе си, че няма къде повече. Да. Не, ние, не само аз, цялата ми компания живеехме по този начин, защото България беше доста затворена. И когато си на, на унези, в тези години, в които съзряваш, света около тебе, поне нас ни вълнуваше страшно много. Какво има от другата страна? Как живеят хората? Музика, филми, всичко, което да, върви да. с това. Да се допиеш нещо западно. А, това, да, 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 именно. А, и а, всичко това имаше огромен ефект не знам, не ефект, огромно, огромно влияние върху нас. Намирахме всичко, което трудно се намираше. И музиката, и, и филмите, които ни вълнуваха. Имахме приятели, които бяха галеници на съдбата от семейства на дипломати, а, които живееха в Западна Европа, в посолствата на България. Те ни захранваха ежегодно с всички най-нови неща. Тоест бяхме в час, за всичко, което се случва, дори при тази ситуация. Така ли си започнал да правиш колекцията от плочи? А, от плочи? Не, от плочи, от плочи правя сега. Сега. Тогава, да, сега ми е много по-интересно, да, макар че голяма част странно, от тях... грамофона. О, да, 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 като, като сега основно удоволствие ми доставя да си купувам джаз плочи по-скоро, защото е, другата музика, я имам и по телефони и къде да, ли не, да, но, да. Но, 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 но да слушаш винил е, е, е друго удоволствие. Съвсем, съвсем, О, различно. прекрасно. Аз го открих, е. О, прекрасно. Преди е. няколко години. Няма нищо общо с И и, с електрониката. и ми подариха един грамофон mm -hmm. и аз си купих и започнаха да ми подаряват винилови почи. То е то е истинско вълшебство, е нещо различно. Да, е. Може би хора след определена възраст могат да го разберат. Вероятно. 80-те години никога не съм не, се вълнувал от плоча. Аз предпочитах касетки, а и тогава започнаха да излизат и първите дискове началото на 80-те, сред, да. на 80-те по-скоро. Така че нещата бързо вървяха напред. Плочите са ми интересни сега. Абе, не сме Но, толкова да, да. възрастни, въпреки че говорим Знам ли? за едно такова време. В крайна кажда края, живота много бързо се промени. Така е. И реално не се е случило преди много години това нещо. А как звучи? Да, така е. Тези, да речем, по-малките деца, които гледат подкастите, те. Те ще си мислят, че сме динозаври на по 100 години. Не, не сме. Просто много бързо се смени времето. Не, те, не, не ще си мислят. Те са убедени. Вериантно И може би са прави. Са <laughs> да, <laughs> да. Но, ами, няма сила, която да, да, да убеди един ден, като започна да си говоря с сина ми за тези неща. Той сигурно ще се ококори, когато му говоря за, за тези неща. Не да как така не можеш да излизаш от страната си и да пътуваш където поискаш, когато поискаш? Как трябва да, да не, мога, не, не ти дава да слушаш определен тип музика, филми и така нататък? Трябва да ги търсиш на черен пазар. И, как може да не отидеш, как може да не си купиш билет и да отидеш на любимия си изпълнител, където и да е по света в момента? Да гледам, че така, израсналите вече деца на моите приятели го правят като нещо, което е... Съвсем нормално. Все едно аз да отида на, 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 концерт на брати Аргирови 80-те години. Да. Точно Само, че така, всичко да. свършваше до там, а от там насетне без значение къде е в Европа, и а, децата дори и малки, и след като е фен на Тейлор Суифта, Тейлор Суифт ще пее и тук къде е Чехия, примерно. <съща> да, Купува се билети се отива, и не само на те. Просто ми дойде. Еми, разбира се, да а, Това е се едно отиваш до Русе. Да. Но, а, с ръка на сърцето. Вероятно, за много хора това е абсолютно неразбираемо, но, но се хващам, че ме гони. Невероятна носталгия по, по тези времена. Невероятна. Плашеща на моменти. А, конкретно 80-те години. Поне за мен, разговарям с много хора от най-различни места в България. Един казва, мразя ги, друг е като мен, обожавам ги. Трети казва, безразлично ми не ги помня. Но аз, аз имах такива, такова детство и, и такива а, юношески години, че, че Uh, може би наистина бяха най-хубавите години от живота ми до деня. Или леша. просто периода от живота Вероятко. на нас е бил такъв, защото Вероятко. казва, че носталгията по миналото много често е синоним на носталгията по младостта. Да, да, да. Ние все още сме млади. Аз също. Пу-пу-пу, дай Боже. Като историк по образование, аз много се дразня, когато обезличава цял един период от време. Да, комунизма, социализма mm -hmm. има неща, които mm -hmm. трябва да се заклеймят, mm -hmm. но има и много хора, които живота им е преминал не по тяхно желание в този период, и те са случили и са им се случили хубави неща. Не може да ги триеш. Не може всичко по този знаменател. Uh... Аз съм израснал в такова семейство. Баща им беше професор по история. Лека му пръст. Но... Как му е името? Той се казва Стефан. Той се беше, както те не ги наричат, специалист по, по възраждане. Българско възраждане. По българско възраждане. Да. И, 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 и това не са негови думи. Това бяха думи на, неговата, на неговите колеги. Аз от дете ги слушам и съм израснал около тях. Те казваха. Историците се намесват и почват да пишат история, да проучват история и да говорят, когато са минали поне 100 години. Поне 100 години. Когато да. ти си преживял това нещо, аз имам. А, понякога ситуацията е такава, че когато слушам един човек, израснал някъде другаде, по същото време, в което съм израснал аз, за някои неща имам чувството, че сме израснали в две различни Българии. Да, да. И това най-вероятно се случва не само в България, вероятно се случва навсякъде по света. По целия свят, разбира Тоест, много е трудно да хванеш есенцията от всичко това нещо. Да, Лесно е да кажеш от този период, от тази дата, става, до тази дата. После не беше става. такъв период. Но, но ако трябва да направиш едно сериозно изследване, да, да стигнеш до, до някакво прозрение, какъв отпечатък оставя за България целият този период от 45 години, ако говорим в случая за него трябва да е минало достатъчно дълго време. Достатъчно дълго време. И си мисля, че има достатъчно много отчитави, свясни хора, които са имали имало, избор. Във всякакви тези периоди. хора са направили много важни и значими малки неща и за себе си, и за обществеността. Mm -hmm. И те нямат право да бъдат така заличавани. Това е от тая гледна да. точка. А, Казахме в самото начало, че детската ти мечта е да станеш, да станеш пилот. Не се е случила, но от тук, заради стюардесите ли искаше? Заради хубавите стюардеси ли искаше да станеш пилот? Преди или? стюардесите беше самата, самата Бях дете и времето явно толкова е, толкова е било спокойно в София тогава че сега ми е трудно да си го представя, а, че говориме за този период, края на 70, аз 78 година станах или 79 година станах първи клас. Точно тогава е било 79, 80, 81 година. Бил съм момче на 7, 8, 9, 10 годишна възраст. Пускаха ме с автобуса който стига и до днешен до аерогарата 84, да ходя от, от нашия квартал Геомилев до аерогарата сам. Отивах сам, с автобуса качвах се на все още съществуващата тераса и посрещах и изпращах самолети като, като началник гара. Маняк <съща> ми <А, а, а, съща> да Да, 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 да. да, да, да а, по, по цял ден. По цял <съща> ден. Да, можеш да стоиш О, там по цял ден и да гледаш небето. Аз можех да, аз можех да дни наред. Аз не можех да си представя нещо по-красиво и по. Имаше го и това по някакъв начин си е мъждукало в мен, вероятно, още тогава. И това, което сега мога да направя. И самата идея, че тази машина е връзката между хората тук и света там, да. който тогава беше забранен за нас. Беше затворен будно, за нас. Дете си, че тя слушал истории. Абе, да, колко или... е будно. Да, не, не, напълно нормално. Възрастните са говорили а, да, да, около да. те. Разбира се. Не се знае се. какво се е случвало в съзнанието. Тъй като аз бях доста голям, когато за първ път излязох, бях започнал да работя в, в нова телевизия. Имаше една командировка в Финландия 98 99 година. Как ги помниш тези години? За първ път тогава излязох. Аз си мислех, че въздуха мирише по друг начин в чужбина, че е нещо съвършено. Минеш ли границата и изведнъж всичко. Нещо. Някакъв механизъм е... штраква. Да, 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 да. Сега вече. Е... Същото... Сега вече приемаш нещата по. Както как, как казвах, а, Лондон ми е София. Е, къде е <сък> Именно, именно. <сък> нали? Няма, няма именно. никаква пречка. Да не говорим, че вече е, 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 харесва много повече неща в България, отколкото други набедени О, в чужбина. Да, Но да. Това, е, друга, това, е, да. това е друга работа. Та, а, да, всички тези неща имаха огромно влияние тогава върху мен. А, и единственият... А, Единствената причина да не посветя живота си на това, което вероятно да, и до ден днешен щях да, да работя с огромно желание и удоволствие, беше, че а, математиката, която е необходима за, за всеки пилот, особено тогава, защото тогава пилотите в България ставаха първо военни пилоти в долна митрополия и после в гражданската авиация, Гражданска та математиката и аз бяхме на двата полюса. Аз на един и тя на другия. Не само математиката, всички точни науки. За мен това е под, с хиляда пъти по-тъмно от студиото, в което се намираме. Това е тъмна и ние за мен. Аз, аз, аз не мога да... да... Аз съм до 1 плюс 1, 3 плюс 4. До, до там стига. Айде до 100. <сък> <в пърска срама. сък> да кажем, до 100 ми е <сък> лесно. Да, да, да. А, и по-еднакви цифри. Да, да, ако, ако нещата са вече в наши дни, като че ли е малко по-лесно. Uh, казва, че един ден сигурно хората ще го изкарват като книжка за автомобил uh, курсовете за то пилоти. То се случва така сигурно, на места. Сигурно, сигурно. Штатите, всеки който може да си позволи. Сигурно. Изпусна да си го за този лет. живот, но uh, удоволствието да летя го Между другото имам един час на изтребител над Родопите с един грипен и беше изживяване... Тръпка голяма. Един път. Да. Един път. После бях като изпран когато гаснах долу. Буквално като изпран. Аз нямах кръв, в, нямах... Да. А, Адреналина а, беше да, всичко, всичко, Да, да, да. Бях, да. съвзех се на другия ден. Случайност или не е, че твоята съпруга е бивша стюардеса абсолютна случайност. Сериозно. Когато се запознахме, тя отдавна не беше такава. Това е ужасно тежка професия. На всичкото отгоре е и доста зле платена, за разлика а, от пилотите. Вече... А... Съвсем друга категория. Да, да, на л... а, да, да. Л... Летенето вече в наши дни е такова, че си малко като в автобус с... от градските. Автобус. да. А... и пътниците. А... Са... <laughs> Други точно, времена. Точно така. Някога летенето с пътнически самолет беше като скъп хотел. Сега си като в автобус. Автобус в София. От... Не но... в София. Не, не, не. Някъде по-в по нините на, на страната. Да. Кажи ми, романтичен мъж ли си? Оф. Ти как се определиш и, и мисли ли така, твоята половинка? А, като че ли по-скоро не? А, не съм. Не, не знам. Не знам. Не, не, не съм мислил върху това. Не знам. Надявам се, да, само на едно. Надявам се да съм добър баща. Приличен баща. Което е важно за мен. Което е много важно за мен. Защото ми се иска да да, да да отгледаме един каквото и да значи това. Един свестен човек. Един добре възпитан, приличен човек, добър човек. Сина ни. А, това е важно. Пък а, романтиката тя винаги съществува по Имаш ли нужда форма. от нея, и твоя партньор има ли нужда от нея? Ако имате нужда, значи го правите. Ако не просто а, романтиката си, си доставете е, оня ниланс на общуване, в който вие се чувствате комфортно. Не знам, просто ми изникна въпроса: романтичен, мъж ли си? Не, не, си? аз а, първо, много бързо разбрах. Не от първата среща, но много бързо разбрах, че това е човека за мен. А, както се казва, сляпата неделя дойде, защото се, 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 челюстите на този механизъм за първ път направиха така штрак и, и, и усещаш, че това е. Окей. Okay. Нещата са. Чувства се спокойно. Точно така. Аз много, много харесвам хора с чувство за хумор. С е, особено, особено когато е насочено срещу, срещу теб самия, на първо място. И когато има такъв тип разбирателство на, на, на тази основа, не, нещата колкото и да са трудни, в всяко семейство има и, и лоши и хубави неща, и трудни моменти, и, и приятни моменти, но това има ли го нещата се случват? Е, да, да, лесно ли я е спечели, и ти ли беше инициатора? На инициатора на кое? <съща> на ухажването, да кажем. А, ние се запознахме във Фейсбук. Верно. Да да, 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 да. Това е много смешна история. Ами, да. И, и някак не, не, не бях точно аз инициатора, но... И двамата си дадохме сметка. Сега не знам дали, дали е станал в един и същ час. Но си дадохме сметка, че сме намерили другия човек, защото и двамата бяхме натрупали опит житейски. Двамата не бяхме на по 21, а бяхме на. Аз станах баща на 45, значи съм бил на 44. А, така че вече имаш някаква представа от живота. И. И си казваш. Добре. Добре. Може ли да се каже, че това писане в а, и опознаване в Фейсбук, е се едно някакъв период от време сте си писали писма? Не, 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 а, не а, стана много бързо. А, тъка, така, така, така. Айде да се видим. Окей, okay. да, да се видим. Видяхме се, втори път ще се видим, трети път ще се видим, ще пътуваме, пак ще се видим. И така нататък и така нататък. Е, видяхме се. А предложението за брак. Никъде никой не може да прочете такива а, неща. А, а... а странно, при, а, при вас лошите новини са рейтингови, при нас по-личните. А, добре, а, чак предложение за брак. Абе, по-късно дойдоха тези неща, защото аз не гледах особено а, сериозно на, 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 на този акт на бракосъчетанието. За мен беше достатъчно да имаме семейство. Семейство с подпис, без подпис, пак си е семейство. И в един момент Марко се беше родил и беше станал на няколко години, когато решихме 2019, зле съм с тия неща, бях на 40... 49 години, когато решихме, че вече е време да съберем бандата приятелите, и да направим едно хубаво тържество. Къде, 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 къде? На 300 и кусор километра от София, в една прекрасна винарна, Ало, в, в Ивайловград. И направихме един... М една много хубава сватба. Всъщност ние се оженихме на Еньов ден. О, е... такъв ден! Ами, там винаги, в тази <кък> винарна, на всеки Еньов ден, всяка година се прави едно тържество, което се помни и идват все повече и повече хора. Това е най-интересното да направи сватба с хора, които никога не си виждал през живота си. Да, те не те познават теб, те нямат никаква представа, че, че ще има сватба по време на това тържество. И точно заради това нещата станаха много-много добре. Нали? Много, много добре. А името Марко, което сте избрали за детето от българската или италянската традиция? Къ... Аз съм много крайен по отношение на тези неща. <сълт> uh, не е ли българско? Не ми го хвали. Но това трябва да е българско име, което, uh, което е вървяло с историята на България от хиляда години, както се казва. Yeah. Но това беше идея на, на, на съпругата ми. Тя беше твърдо решена, че ако някой ден има син, той трябва да се казва само единствено Марко. И... Открали Марко ли? Хайде не. Кой ти казва? А, э, ли да попиташ? Много българско име, свързано с голяма част от българската история, но непопулярно. Е, пфф, и до ден днешен това е някаква такава мистерия. Не знам. Защо иска тя? Ма? А, появило се някъде във времето и много я да. е харесал. Аз имам да. други идеи. Нейният баща се казваше Манол лека му пръст и аз, да, е, аз много, е, много харесвам Манол, да. Аз много харесвам и Захари. А, много харесвам друг такъв тип а, стари български имена. Каквото ви дойде на къла, все го харесвам. Но не. Не-та не. Та не. Да. Това трябваше да бъде и така стана. Имаш ли воля, желание, търпение и любов за още деца? На 52... Както се казва, каквото Бог дал, не е в нашите ръце. А, освен това, аз вярвам в едни стихове на един ливански прекрасен поет. Чето име, като повечето имена на този свят, когато ми трябват, ги няма. Когато не ми трябват, в, в главата ми си чуде, какво правят в главата ми. Един от най-големите ливански поети и много добър художник, в, чието, в чиято къща родна имах възможност да отида преди години, той има един прекрасен стих, за, казва се към родителите. И там го казва простичко. Тези деца не са ваши деца. Те са ви дадени от, от Вселената, от Господ, от природата, от Земята, както искате така го наречете. Вашата задача е само да ги отгледате и да ги. Пуснете, пуснете да, се, да, да, живеят. Аз, аз по някакъв начин вярвам в това. Правиш А, а да, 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 да. Ние обожаваме нашия син, но, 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 но вярвам, че това е... Някой, някой, някъде сигурно някога е знаел смисъла на всичко това. Аз не го знам, но... Но, но вярвам, че има, че, че е така. Не е наша силата да правим с децата това, което ние искаме, а това, което друг... друг не. Те самите искат или пътя иска за тях. И е много грешно да им прехвърляме собствените О, да. очаквания от самите О, да. нас. Кой е най-ценният урок, който си научил в живота си и би го предал на всички? Който ти е послужил? Хм... Нямам точна представа. Ам... Аз, съ, аз съм открит човек, не, не съм човек на тайни, не съм човек, който пази нещата за себе си. Обичам да общувам с хората и, и, и това ми доставя истинско удоволствие. Не говоря за работата, говоря изобщо като, като, като най-обикновен човек. А, така че аз, аз обичам да давам доверие на хората в аванс. Пък, на кредит. Да, пък е, в крайна сметка, ако нещо се случи, случи се голяма работа, живота не е само хубави неща. Но е, не знам, може би не трябва, е, не, не трябва да правиш на хората това, което не искаш. Да ти се случи да. на теб, обожавам. Мисля, че... Не знам дали е поговорка или просто а, някаква мисъл, но аз се смятам за много истинска и я използвам като опорна да. точка в моя живот. Да, да. А, ако един ден решиш да направиш документален филм за себе си, представяш ли си? Он, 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 Не, он, он, питам категория. те заради друго. <сък> Какво заглавие би му сложил? Много ми е интересно как би кръстил живота си до сега. <сък> Къде се слагаш? В категорията на късметлиите, на хората с повече перипети? Е, при всички, при всички положения късметлия. А, Късметлия, защо? Защото поне до ден днешен, в деня и в часа, в който си говорим, съм здрав. Имам семейство. Имам прекрасна работа. Живея интересен живот. Не би го нарекал богат, не би го нарекал луксозен, не би го нарекал с, с, с думите, които много хора. Така. Си, биха, е биха искали живот. Да, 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 чуят. Да, тези неща някак не, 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 далеч не са. Нито ги имам, нито са били най-важното. Но, но, интересен живот, определено. определено. И, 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 може би големият, големият майсторлък, да, да знам, е да направиш така, че да, да, да живееш живота си както ти, както ти би искал, както ти го разбираш. Без обаче това да е за сметка на другите, без да ограбваш нещо, някого, за да го вземеш за себе си, а да се опитваш да на, на запазвайки едно прилично достоинство, да живееш по начина, по който ти разбираш. Интересният живот на. Да. Как а... ще го довършиш на един. Ем на един застаряващ uh, uh, <съкъх> жител. <сък> не, не, не го приемам изобщо застаряването. То е опитно. <сък> а... Много те моля, разказахме <сък> толкова готини неща, от които стана ясно, че колкото и на каквато и възраст да сме, имаме един опит, който ни е най-голямото богатство. И аз вярвам в това. Разбира се. Така е. Така е. И то е, е майкато чили е всичко. <сък> да, Искам много, много, много да ти, да ти благодаря. Не усетих как мина времето. Изключително интересен събесед. Прекалихме ли? Не, изобщо не сме прекалили, Просто позвоняването по телефона <laughs> и викането ти горе остави още не въпроси, но аз пък ще си оставя сега една вратичка. По останалите въпроси някой ден да дойдеш Разбира да си се, ги А, С удоволствие. Важното е не, журналистиката, те нали, така казват хората, добрият журналист, историята е важна, не той, който прави, истори, който е написал, заснел и така да, нататък. Да. Така че това е. Дано да някоя история, която още не съм разказал, не съм заснел, не съм видял, не съм открил, да бъде така, че хората да, да я запомнят. А аз ти пожелавам да ти предстоят такива истории. Това е най-хубавото. Дай Боже! Благодаря дай, ти. А на всички вас благодаря, че ни правихте компания. Гледайте ни, абонирайте се и натискайте камбанката, за да ви алармира за всяко ново видео, което качваме. Ники Дойнов на гости в подкаста Випзона.